Плодоносен ли е вашия живот? Какви плодове принасяте? И смятате ли, че максимално е разгърнат вашия потенциал? Не ви задавам тези въпроси, за да ви карам да се почувствате зле, а по-скоро да ви насоча към нещо, за което сме били създадени. И то е да растем. Когато Исус говори за Божието царство, на много места Той внушава идеята, че то има в себе си потенциала да расте. Където е Божието царство, има растеж. Един от многото примери е в Матей 13 глава 33 стих. Небесното царство прилича на квас, който една жена взе и замеси в 3 мери брашно, докато втаса цялото. Кваса като количество е малко, но той е жив. Той има една специална бактерия в него. Самата му същност е различна. Но то е нужно да се смеси с брашното, за да започне да втасва, да се оголемява и в крайна сметка, когато се опече, да стане един хубав пухкав хляб, на който ние да се наслаждаваме. С други думи, ако сме се родили отново в Божието царство, ние получаваме нов духовен импулс. Живец. Духът ни е съживен. Имаме ново естество. Но е нужно да се смесим с останалия свят и тогава съвсем естествено се наблюдава растеж и разширяване на царството. И живота ни е едно благоухание за другите. Така че искам да поговорим по-практично за това как да развиваме потенциала на царството в себе си, но и в общността, в която се намираме, в служенето, в което участваме, каузата, която сме предприели, в групата или църквата, в която имаме думата. Това, което ще споделя, може да го приложите както индивидуално, така и колективно. За да се разширява Божието царство, е нужно да има 3 елемента и пресечната им област е сферата, където потенциала на царството расте. И така, първо, за да изпитате растеж, е нужно да се изясните какви са локалните нужди. Не случайно Бог ви е поставил там, където се намирате. Е необходимо вие да си направите труда и да се огледате около себе си, да си отговорите на няколко въпроса и да направите съответното проучване. Ето някои от въпросите, които биха могли да ви помогнат. Какви са уникалните нужди в непосредствения контекст, където Бог ви е поставил? Вашия квартал, вашия град. Друг въпрос би бил какви специални възможности виждате в вашата непосредствена сфера на влияние, в радиус от 1 км около вас. Или кои са най-належащите проблеми, които попадат в полезрението на обществото и са обсъждани в медиите. Тези нужди може да са свързани с уязвими групи, като бежанци, бездомни, пенсионери, хора жертва на насилие, деца без семейни грижи, но тези локални нужди могат да са свързани и с екология, социална несправедливост, може да е кръстовище, което е опасно, може да е всичко. Нужно е да спрете и да се огледате във вашия непосредствен хоризонт. Чувал съм много хора да казват: аз ще отида като доброволец в Африка, да образовам, да храня децата там. И знам, че това е изключително благородно и добро. Но ако никога не си вдигал носа си да видиш какво е положението в твоя квартал на 1 километър, лично аз се съмнявам, че ще отидеш и ще направиш нещо значимо на 5000 км. Исус идва в определен период от време, на конкретна географска ширина и се среща с ограничен брой хора в непосредствения си контекст. Но той служи на техните нужди и растежа започва на царството там, локално, за да стане след време едно глобално движение. Така че първо трябва да се съсредоточите върху локалните нужди и предразположености, за да изпитате растеж. Но това не е достатъчно. Второ, необходимо е да си дадете сметка и за колективните дарби. Бог е надарил всеки гражданин на царството със специални умения, които не са също случайни. Бог е снабдил всяка една група, общност, екип с букет от дарби, които са ориентир за това каква да е сферата да действате, където може да изпитате растеж. И за да има естествено разширяване, то трябва да е съобразено с дарбите. И следните въпроси могат да ви помогнат. Ако гост посети вашето служене или общност и му зададете въпроса: какво ти хареса най-много? Какво би ви отговорил той? Това най-вероятно ще е една от колективните ви силни страни. Друг въпрос. Ако трябва да извършите само едно служене извън стените на вашата църква, кое бихте избрали? Или
какви способности на отделните хора са възможни да се групират, какви са общите аспекти на интереси, на образование, на специализация, на професионална история. Виждал съм как група ентусиасти искат да помагат на хора жертва на насилие, но никой от тях не е психолог или има подобна специализация. Други пък искат да хранят бедните, но една супа не могат да сготвят и не харесват да готвят. Някои пък искат да работят с деца, но децата им лазят по нервите и не ги понасят. Някои искат да разнасят книжки, но са интроверти по природа и изпитват ужас да заговарят непознат. Може да има много нужди във вашия град, но потенциала на растеж е там, където вие сте надарени. Бог не е раздал тези дарби случайно. И ако излизате твърде далеч от вашата сфера на даровитост, тогава сте обречени на неуспех и няма да има растеж. Ние имаме нужда един от друг. Затова става въпрос за колективни дарби. Тъй като ние се допълваме и нещо значимо много рядко може да се осъществи само от един човек. И така, нуждите и дарбите трябва да се препокриват, но има още един елемент, който е необходимо да е на лице. И това е апостолска визия. Това представлява нашата мотивация. Това е страстта. Това е виждането на едно различно бъдеще. Това е негодованието, което ни изяжда отвътре, когато виждаме този пропукан свят и не можем да спим, докато нещо не се промени. И следните въпроси могат да ви помогнат да напипате визията. За какво сте склонни да се молите най-много? Кое нещо най-много ви притеснява в света? Ако знаете, че не може да се провалите, какво нещо бихте преследвали за Бог? Какви проекти или постижения, макар и незабелязани от другите, са създали дълбоко чувство на удовлетвореност по време на житейския ви път? Ако тръгнете да правите нещо просто, защото сте даровити и защото виждате, че има нужда в обществото, но не сте страстни за него и нямате дълбоко в себе си това чувство, което не ви оставя да спите вечер, най-вероятно не след дълго ще се откажете, защото мотивацията ви ще изчезне. Необходимо е да имате ясно пред себе си визията на това, което преследвате. Тази по-добра картина, която се опитвате да сътворите с Божията помощ. Този трети аспект го наричам апостолска визия, защото апостол означава изпратен. Изпратен, за да създаде нещо ново. Било то ново служене, което ще промени нечий живот, или нова християнска общност, която ще даде възможност на хората да изпитат красотата на Евангелието, или нова кауза, която ще докосне и ще даде надежда. Там, където Божието царство расте, е пресечната област на тези трите – локални нужди, колективни дарби и апостолска визия. Там е потенциала на царството. И в описанието на това видео ще намерите един документ с помощни въпроси, на които, ако си отговорите с вашата група, може да ви помогнат да откриете потенциала на растеж на царството във вашия контекст, съобразен с вашите дарби и дадената ви от Бога визия. Ще ви дам няколко примера как изглежда тази област на растеж. Преди няколко години чух за една ромска група, която живеела в долината на Българската роза. И повечето от тях работили на полето през седмицата, когато се бере розовия цвят. И те решили обаче всяка неделя да ходят допълнително на работа и което изкарат този ден да ударят за хранителни продукти, с които да хранят хората от махалата. И ето, вижте как локалните предразположености, розите, дарбите на хората, техния занаят и желанието да помогнат на нуждаещите се съчетават и разбрах, че тази група започва да расте и много хора са дошли и са започнали да проявяват интерес и за Бога. Преди година, когато започна бежанската вълна от Украйна, край морето се стоварваха много бежанци с автобуси. И група доброволци решиха да отидат там и да видят от какво могат да са в полза. Транспортиране до хотелите, образование на децата. След това разбрах, че са започнали и богослужения с тези украинци. Когато имаш отворено сърце, да посрещнеш нужда и имаш съответната надареност, Божието царство расте.
В моя живот си спомням преди години в Стара Загора, когато аз и още няколко даровити хора в работа с деца и тинейджери започнахме скаутския клуб "Роден за приключения". Разбрахме, че в града няма никакво такова служене. И ние повярвахме, че това може да помогне на децата да се отделят от екраните и да преживеят нещо истинско и полезно за тяхното личностно, социално и духовно развитие. И днес вече стотици деца са преминали през клуба и виждам как това дава плод в живота на много от тях и на техните семейства. Някои от тези деца вече са ръководители и вече няколко клуба има, които желаят в България да продължат. Божието царство има в себе си потенциала да расте естествено. Но този растеж се случва в пресечната област на локалните нужди, на колективните дарби и на апостолската визия. Погледнете около вас за нуждите на обществото. Погледнете вътре във вас за вашите дарби и способности. И погледнете нагоре, за да получите визията за едно различно бъдеще. И тогава вашият живот и този на вашето служене, кауза или общност ще изпита растежа на царството. Вашите усилия ще дадат изобилен плод.